Ево клипа, Ваня. Ево тук натискаш, Ево тук само натискаш. Кое? Горе ли? Копчето ли? Да. Почна, разбираш? Май оставите ли? Трябва да е почнал ли? Я? Чай, че няма много батерия. На, дръж. Няма много батерия. Въжето ми у него, брат. И днеска много награди. Казах него, викам да ми връща въжето. Не ми връща въжето. Еми да. Да. Как се чува турбината? Сега звук има ли ти? Трябва да има. Назад въртят, май. Виж, че въртят. Са там. Гледа. Пансиона?